Здравейте от екипа на Карсители. Днес ще ви представим това красиво Порше. Произведено от 2016 година. 4.2 дизел, 8 цилиндров агрегат с мощност от 385 конски сили. Автомобилът е нов внос от Германия, регистриран, обслужен, сменени дискове, накладки, нови гуми, масла, филтри, водна помпа, платено автокаско за една година напред, абсолютно в безупречно състояние. 21-инчова джанти, много красив автомобил, без абсолютно никакви забележки. Нито по външен вид на автомобила, нито технически. Автомобилът е доста екстро, след малко ще ви го покажем. Отвънка е с турбопакет Cayenne S, фабричен. Разполагаме с серво затваряне, отваряне на задния капак. Както можете да видите, имаме теглич. Сервизно оборудване няма. Ето го теглича. Наистина брутално много красива кола. Имаме камера за заден ход. Ето ги джантите, гумите, Michelin Pilot Alpine, чисто нови зимни гуми. Джантите са абсолютно оригинални, без никакви дръскотини по тях. Много красив турбопакет. Спорт степенки прагове, оригинални на Порше. Офроуд пакет, също се води това нещо. Предпазна ламарина отдолу на бронята, както можете да видите. Колата е с Full LED Bixenon фар, с хубавия фар, с дистроник за следене на дистанцията от предходния автомобил. Нека да го разгледаме отвътре. Сензор за дъжд, датчик за светлина, атермично стъкло, камера за разпознаване на пътни знаци. Една от най-готините екстри е вакуумчето на вратите. Пак показвам. Колата е с вакуум. KLS система за безключово отваряне и затваряне на автомобила. Ето го и вътре брутален червен кожен салон. Памет на седалките. Странични асистенти за мъртва точка в огледалата. Салона е повече от запазен, абсолютно като нов. Много красив брутален цвят. Управлението на дистроника, нека влезем вътре да разгледаме. Брутално съчетание на червена кожа с черна шита кожа с червен конец. Мултиспортен волан. Колата е на 158 000 реални километра с пълна сервизна история в Порше, може да се провери. 8 степенна скоростна кутия, въздушна ходова част, асистент за спазване на осовата линия, спорт режим на ходовата част, спорт режим на автомобила, система за шофиране офроуд, заключване на раздатката, 4-зонов климатроник, тъчскрин навигация с актуална карта, хелеоматика на огледалата, черна алкантара таван. Наистина брутално Порше, амбиентно осветление, Homelink система за отваряне на гаражни врати, дупчена кожа, къп холдърчета, извод за iPad, USB изводи. Нека да погледнем отзад. Ето колата е отзад. Абсолютно пълно запазена, Cayenne S надписи навсякъде, разбира се. Регулиране на задните седалки, подлакътник имаме с къп холдери, подгряване имаме на задните седалки. Колата е в безупречно състояние. Нека да видите и двигателния токсик. Колата не е мита, не е мит двигателя. Сега ще го видим такъв какъвто си е. Пак казвам, автомобил е регистриран с пълно автокаско. Ето го автомобил и отпред. Абсолютно оригинален.
фарове, щипки. Всичко си е така както трябва да бъде. Уплътнението на капака. Двигател, както можете да видите, поне от това, което се вижда от тия кори, абсолютно без никакво отмъсляване, пак казвам, обслужен, сменени масла, филтри на 145 000 км. Следващата смяна е на 160. Този автомобил можете да закупите на лизинг от нас, само срещу 30% първоначална вноска, срок на разсрочено от 1 до 4 години. Може да го закупите и без доказване на доходи, без първоначална вноска, според зависимост от това дали може да докажете. Одобрението става в рамките на 10 минути. Можете да се тръгнете с автомобила в рамките на деня. От екипа на Car City пожелаваме хубав, успешен ден и заповядайте на огледи. Всички наши обяви може да видите в Mobile.bg, Car City или Mobile.bg и Facebook Car City.